сте с новините на Радио Нова Нюс. Аз съм Мина Илиева. Политическото напрежение около бюджета на държавата за следващата година остава високо. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обвини опозицията в опит да блокира приемането на план-сметката в евро. Председателят на Продължаваме промяната Асен Василев му отговори: ако ще се краде чрез бюджета, са против него, независимо в каква валута е. А бюджетът на държавата за 2026 влезе на първо четене в Народното събрание. Предвидените приходи в държавната хазна са в размер на 51 милиарда и 400 милиона евро. Разходите са малко над 55 милиарда. Заложеният дефицит е в рамките на 3% от брутния вътрешен продукт или 3 милиарда и 600 милиона евро. Заложеният лимит на държавния дълг е 10 милиарда 440 милиона евро. На първо четене в пленарната зала вчера бяха одобрени бюджетите на държавното обществено осигуряване и здравната каса. Работещи в държавната администрация отново настояха за по-високи заплати. Те продължават със своите протести. Днес недоволството си изразиха служителите на Националния осигурителен институт, след като вчера имаше протест на работещите в Националния статистически институт. Демонстрациите са на синдиката Подкрепа. Те обявиха, че ще обхванат ключови държавни администрации в цялата страна. Тече срокът, в който собствениците на имоти в курорта Елените могат да обжалват заповедта на Дирекцията за национален строителен контрол. Тя е за премахване на незаконния колектор, в който е вкарана река Козлука в Елените. Върху коритото на реката се оказа, че са построени хотел Негреско и аквапарк. На 3 октомври поройни дъждове заляха Елените, а потопът отне живота на 4 души. Близо 50% от инцидентите с пострадали пешеходци от началото на годината са с шофьори над 65 години. Това стана ясно от думите на заместник-началника на отдел Пътна полиция към столичната полиция пред Нова, комисар Мартин Цурински. Той апелира възрастните водачи да направят самооценка на възможностите си, дори да имат издадено валидно свидетелство. Повод за това е инцидентът на пешеходна пътека в столичния квартал Драгалевци, при който 80-годишен шофьор блъсна трудно подвижен мъж. На видео, разпространено в социалните мрежи, се вижда как автомобилът не спира на пешеходна пътека и блъска 75-годишния мъж. Пострадалият е настанен в болнично заведение с счупен таз, без опасност за живота. От света, украинският президент Володимир Зеленски обяви, че е готов за преговори, предстои да разговаря с американския си колега Доналд Тръмп. Това стана ясно от изявление на украинския президент, след като Съединените щати представиха на Украйна проект за мирен план за прекратяване на войната с Русия. За сега нито Вашингтон, нито Киев или Москва са потвърдили официално точките в плана. Според публикация в Social, те бяха наложени от американския президент Доналд Тръмп заради отказа на Москва да предприеме стъпки за прекратяване на войната в Украйна. Десетки международни компании са подали молби до службата за контрол на чуждестранните активи към Министерството на финансите на САЩ за допълнително време, за да прекратят сделките си с Роснефт и Лукойл. България вече получи отсрочка за дружествата на наша територия до края на април. И накрая към прогнозата. Днес ще преобладава облачно време. На места в Западна България и Рило-Родопската област ще има валежи от дъжд, по-значително в югозападните райони. В източната част на страната и на север от планините ще духа умерен и силен поривист вятър. В различни части на страната са в сила жълти кодове за силен вятър или интензивни валежи. Останете с Радио Нова Нюс. Приятен следобед! Радио Нова Нюс. Радио Нова Нюс. София 95,7, Велико Търново 97,1, Кюстендил 98,2, Кърджали 101,3, Троян 95,7, Несебър 91,3, Дупница 105,8, Велиград 104 МГц. Тронди, ронди, понди.
I got this love to give you one time, and boy you're moving so fine. You got me losing my mind every time you leave. Just slow it down, let your body speak right away. I know the timing is everything. Play no play. All I got is infinity. Let it touch, step, step. Baby girl, don't you worry that red. Let it touch, step, step. You gon' love me and you fi connect. Let it touch, step, step. Shake it up, don't you worry that red. Let it touch, step, step. You gon' love me and you fi connect. Любопитно Срарица. Всеки делник от 13 до 16 по радио Нова Нюс. Певицата и актриса Дженифър Лопес стана кръстница на нов вид морски кърлеж, намерен във водите между Пуерто Рико и Доминиканската република. Експерти от Черна гора, Индия и САЩ направиха откритието си на дълбочина от 70 метра. Изследователят Владимир Пешич, който работи в Университета на Черна гора в Подгорица, и неговият екип използваха името на звездата, за да дадат име на новооткритото от тях насекомо. Причината за необичайния ни избор за този нов вид кърлеж е много проста. Клиповете на J-Lo сплотяваха екипа и поддържаха постоянно доброто настроение, докато описвахме новия вид насекомо и гледахме световното по футбол, разказва Пешич. Дженифър Лопес далеч не е първата звезда, на която са кръстени странни нови същества. По различни сведения, между 17 и 24 хиляди животни, растения и микроорганизми носят имената на певци, артисти, актьори, политици. Любопитно Срарица по радио Нова Нюс. La notte taglia a metà, l'anima della città. Tu che ne piene le palpebre, di parolacce romantiche. Suona una radio che